Здравейте, приятели! Аз съм Дико Йорданов и за мен е истинско удоволствие да застана отново пред вас. Добре дошли в единственият български YouTube канал, където се говори само единствено за ромска култура. Бързам да ви споделя, че вече сме над 5000 абоната. Това наистина е много голямо постижение за мен, за вас и за всички, които се интересуват от ромска култура и история. Благодаря ви от цялото си сърце! Както разбрахте от заглавието, преди много време бях ви обещал, че като станем някой ден 5000 абоната, ще направя видео, в което ще разкажа малко повече за себе си. Тъй като голяма част от вас не ме познават, в това видео ще разкажа малко повече за мен и защо създадох този канал. В интерес на истината, още през март месец станахме тези последователи, а на 6 април каналът ми навърши една година. Малко ми е срамно да говоря за мен, но ще се опитам да бъда максимално кратък, за да не ви доскочея. Тъй като много често ме питате с какво се занимавам. Аз казвам Дико Димитров Йорданов, а не Динко, Димо, Дидо или Дичо. Просто Дико. И съм родом от бургаското село Драчево. Последните 7 години живеех в София. Роден съм на 30 август 1994 година в град Бургас. Имал съм невероятно детство. Израснал съм в едно прекрасно и голямо семейство. Аз съм най-малки от общо 7-те деца. Не съм живял в ухолство и разкош, но прекрасните ми родители са давали всичко от себе си и с много труд и усилия ни осигуряваха всичко необходимо. Цял живот ще им бъда благодарен, както и на Бог за това, че съм тяхно дете. Защото всичко дължа на семейството си. Моите родители са отглеждали почти всякакъв вид животни и като дете аз съм се занимавал с тях основно, докато те са били на работа. Това ми е дало изключително много и ме научи на най-важното – да мога да се трудя. Бях на 12 години, когато започнах първата си официална работа в Слънчебряг на един строителен обект. Работата беше изключително тежка, но това ме научи на друг важен урок, че парите се изкарват трудно и затова те трябва да се ценят. Сега ще ви разкажа малко и за образованието си. Средното си образование завърших в гимназия Сол Свети Свети Кирил и Методий град Средец и мога да го разделя на три етапа. Гаден, по-малко гаден и невероятен. Първият етап е този гадния от първи до четвърти клас. Нямах никакъв интерес към образованието и науката. Не обвинявам абсолютно никого, но не всяко дете получаваше необходимото внимание. През цялото време определена група от хора седяхме най-отзаде на последните чинове. Просто не така бяхме там, за цията. Последните два месеца от четвърти клас си спомням много добре, не можех да посещавам училище и класната ми ръководителка тогава ме остави да повтарям четвърти клас. Бях изключително отчаян и не ми се занимаваше с образование въобще. Защото тогава това е било толкова срамно да останеш да повтаряш клас. Това просто беше отвратително. Не исках да ходя на училище, но нямах друг избор, защото родителите ми настояваха аз да ходя на училище и бях прекалено малък, че да взимам сам такива решения. Тогава попаднах в класа на госпожа Яна Алексеева, която показа отношение, което не бях виждал досега. Това отношение рефлектира и върху съучениците ми. Тогава осъзнах, че училището не е чак толкова отвратително място. Почувствах се някакси приет. Сега идва втория период. От 5 до 7 клас бях в класа на госпожа Ирина Кошничарова. За нея бяхме всички раби. Въпреки че някои от учителите пак не деляха на етнически принцип, ми бяхме си свикнали. Отново не бях блестящ ученик. Със сигурност това се дължеше на пубертета. Как да го кажа, образованието не ми беше приоритет през този период. Спомням си 7 клас завърших с 300 зора. Всяка година завършвах с 300 зора, но тогава беше най-зле положението. Но искам да благодаря на всички учители, които са ме изтърпяли през този гаден период. Истинската промяна в мен настъпва в началото на 8 клас. Тогава имахме занимания и имахме нова учителка Таня Маринова. Тя е първата преподавателка, която повярва в мен и най-важното накара мен самия да си повярвам. Тя успя да премахне нерешителността и да ме накара с много усилия от нейна страна, както и от моя страна, да изкарам първата си шестица по история. Защо ви казвам за първата си шестица по история? Защото тази оценка успя да пречупи всичко в мене. По история да има 6, това беше нещо вау. От тогава нататък аз се промених тотално. Станах ученолюбивият, възпитаният, целеустременият Дико.
Основните зидари в изграждането на моята личност са моята класна ръководителка Румяна Джермова, Иванка Инджова, Петя Янкова, Радостина Косева, Каля Стоянова, Радо Стоянова, Марияна Стамбулиева, Мария Илчева, както и много други учители. Благодаря ви! След 12-ти клас бях приет в Софийския университет, специалност археология. Имах интерес към тази наука още от ранна детска възраст. Историята ми беше един от любимите предмети, именно заради археологията. Първите няколко дни от пристигането ми в София бяха най-ужасните. Не познавах абсолютно никого. Не знаех къде се намирам, нали се сещат от малкото село и малкия град да отида в голямата София. Това беше такъв културен шок за мен, че няма да го забравя никога. Но слава богу, там се запознах с уникални колеги, запознах се с уникални хора, които изключително много ми помогнаха. Там създал такива приятелства, които ще останат за цял живот. В момента работя като фотограф, но ще ви разкажа как всичко тръгна. Докато бях втори курс, работих на две места и успях да спестя 700 лева. Много исках да ги инвестирам тези пари някъде, за да не ги изхарча. И затова взех решението да отида да си купя първият фотоапарат. Canon 1200D. Та след като си закупих този фотоапарат, първоначално започнах да снимам приятели и уж да обработвам техните снимки. Най-големият връх в фотографската ми кариера, поне за сега, че през 2019 година в България по специална покана на журналистката Миглена Ангелова Бински Тайселена 2019. Тя остана в България 10 дена и обикаляхме най-различни туристически обекти. Снимал съм доста миски, най-различни хайлайф събития, индивидуални фотосесии и така нататък. В момента работя в една от най-елитните дискотеки по българското Черноморие. Обожавам да снимам хора и да правя черно-бели портрети. Обичам кадрите ми да имат емоция. Като цяло това е накратко за мен. Смятам, че е напълно достатъчно. Сега искам да ви отговоря и на втория въпрос. Защо и как създадох каналът? Идеята за канала се роди съвсем ненадейно в една прохладна майска вечер, докато си седях под липата на двора. А, мисля, че под дивото започваше така, но не съм много сигурен. Шегувам се. Идеята за канала дойде след много дълго мислене. В продължение на една година аз обмислях абсолютно всичко. Защото да се създаде такъв канал в България е доста нетрадиционно и рисковано, бих казал. В България няма нито една ромска медия. Нито вестник, нито сайт, нито телевизионен канал. Няма място, където свободно да се говори за ромска култура. Като цяло няма място в България, където да се изказва ромската гледна точка. Медиите са негативно настроени към нас. Предимно се плюе срещу нас. Ние ромите имаме уникална култура и история, която е непозната дори за нас самите, което е пагубно. Също така има толкова много популярни личности, които са дали на света толкова много в най-различни сфери, но никъде не се говори за техния произход. За съжаление, голяма част от неромското население не познават същинските роми и същинската ромска култура, а си създават мнение за нас само и единствено от медиите. И затова реших да създам този YouTube канал. Аз правя тези клипове да останат в интернет пространството и всеки, който има интерес към ромската култура, да влезе и да научи нещо ново за нас. Също така искам да спомена, че каналът ми не се финансира от никого и съм изключително горд. Нито една политическа партия или фондация не ми помага. Абсолютно всичко сам си правя. Техниката си е лично моя, с която си работя. Не съм зависим от никого. И затова в каналът ми засягам теми и правя клипове на теми, които на мен ми харесват. Благодаря ви, че изгледахте това видео. До скоро и до нови срещи!